Добър ден! Надявам се да ме разбирате на мой развален език. Бяхме 3 години на рамо, рамо до рамо, как се казва, с една фундация, която беше много презорачна, още е презорачна. Това е фундация на Димитър Барбатов, къде ние се събираме за само за 3 месеца 12 000 лева, къде изпращаме 4 момчета да има мечта, да отива да се сбъдне тази мечта. От тази година, точно този момент, от днеска, затова просто сме с тези прекрасни фанелка с едно огромен сърце, къде пише Ave the Big Earth, това е, имаме голям сърце. Ето защо просто вече променим и с фундация. Намираме още на фундация Презорачна, това е фундация на Holiday Heroes, така че аплодисменти с тя. От сега нататък просто ние сме заедно с тя, може да играем, разбира се, всеки Божи път благотворително. Така че давам сега дума на Рози Томова, тя е Project Manager на Holiday Heroes. Благодаря ви много и надявам се да ви харесва как играеме, разбира се. Здравейте всички! Казвам се Рози Томова и съм ръководител на един много млад и успешен благотворителен проект, който се развива в България вече 3 години. Ние правим много кампании за директна благотворителност и основно ядро в това, което ние извършваме, са много доброволци и известни български лица, които застават за семената си и зад нашата кауза. Това, което искам да направя в момента, е да благодаря на отборът на сърцето и на Лео специално, че ни се доверяват и застават зад каузата на Holiday Heroes и ще помагат да помагаме на все повече и повече семейства от тук нататък. Благодаря ви и успех на всички!